От разбития склад на къщата, в който репетират музикантите, през нощта са изчезнали туба, тенор, баритон, тромпет, флигорна и тимпани. Очевидно сам не може човек да го направи това, тъй като тимпани са много тежки. Да. И предполагам, че има транспорт. Сам човек не може да го дигне него нещо. Трябва трима. Един отвънка да поема или двама даже. Така че е странно това. Любопитното в историята е, че инструментите, с които музикантите свирят всеки ден и стоят на видно място, не са откраднати. Слава Богу, тези инструменти, с които ние свирими, не са пипнати. Значи, това вече ме кара да мисля, че и тук похитителът е действал някакси избирателно. Стойността на откраднатото трудно може да бъде изчислена. Закупуването на нови инструменти е немислимо, защото са много скъпи. Една туба, ето виждате там в ъгълът е, може би 5-6 хиляди лева. Това е страшно скъп инструмент. Баритоните са някъде към 1700 до 2400. Музикантите са убедени, че откраднатото ще отиде единствено за скрап. При всички случаи не може да се продаде това на друг музикант, защото той е, че никой не свири с такива работи. Ние сме последните музикани. Макар и с стари инструменти, а вече и без резервни части, единственият градски духов оркестър в областта все пак ще трябва да продължи славната традиция на духовата музика в Крайдунавския град. За TV7 от Силистра, Любомир Добрев.